21 декември, сряда, вие сте с централната емисия новини на канал 3. Аз съм Яна Мойсеева. В началото да видим акцентите от деня. Президентът отказа да назначи служебно правителство. Кабинетът в оставка на власт до януари. Георги Първанов напуска лидерския пост в АБВ, но остава в политиката. Германската полиция издирва 24-годишен тунизиец за нападението в Берлин. Президентът Росен Плевнелиев няма да назначи служебен кабинет и ще остави сегашното правителство да изпълнява задълженията си до 22 януари, когато встъпва в длъжност Румен Радев. Същевременно държавният глава изрази готовност да назначи правителство, предложено от новоизбрания президент Радев. Президентът декларира, че до последния момент се е надявал парламентарно представените партии да се умеят да съставят правителство. Той напомни, че правото и задължението да насрочи конкретна дата за предсрочни избори и да разпусне парламента е на новоизбрания президент Румен Радев. Мога да назнача и трето, но воден от ясния стремеж да се гарантира институционалната стабилност и приемственост в държавата, няма да го направя. Никой не става силен, следвайки само амбицията за власт. Двама президенти, всеки със своето служебно правителство, за мен е символ на разделение. Не е това моят път. Избирам европейското и цивилизовано решение. А то е да отстъпя правото на новоизбраният президент Радев да назначи служебно правителство. Така ще гарантираме нормален конституционен цикъл. Но за да няма никакви спекулации, че искам да удължа живота на правителството в оставка, съм готов във всеки момент, в който ново избраният президент Радев дойде при мен с състав на служебно правителство, аз да го разпиша на секундата. По-рано през деня реформаторския блок върна третия и последен проучвателен мандат, след като едноседмичните преговори с ГЕРБ и Патриотичния фронт се провалиха. Според заместник-председателя на СДС Румен Христов, това не трябва да се тълкува като край на реформаторския блок. Не, това не е края на реформаторския блок. Ние абсолютно по един прозрачен начин пред цялото общество в парламента водихме преговорите. Нищо зад кулисно не е имало. Аз не чакам добри дни за България. Казах и преди чакани, може би, студена зима с сибирски студ. Реформаторския блок в вида, в който е единен. Ние очакваме добър резултат на предстоящите избори, така че се стягаме за избори. Така България ще посрещне 2017 година с правителство в оставка, което вероятно ще бъде сменено от служебен кабинет, назначен от новоизбрания президент Румен Радев след встъпването му в длъжност на 22 януари. Решението на президента Росен Плевнелиев да остави на власт правителството в оставка предизвика разнопосочни реакции сред политическите сили. Очаквано ГЕРБ и Патриотичния фронт подкрепиха хода на държавния глава, а от БСП и АБВ го обвиниха в нарушаване на Конституцията. Заместник-председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цвета Караянчева определи решението на Плевнелиев като изключително отговорно. Изключително отговорна позиция на президента Плевнелиев. Виждате, че той дори е направил предложение на новоизбрания президент да получи от него кабинета и да назначи неговия кабинет. И въпреки всичко, Радев дезертира от отговорността, която трябва да поеме като бъдещ президент. Мисля, че съставянето на две служебни правителства ще бъде изключително смешно и неразумно. Според Валери Симеонов от Патриотичния фронт, това е нормално и естествено поведение на президента. Кому беше нужно правителство за 20 или за 30 дена? Това просто беше подигравка, според мен, с държавността. Пак повтарям, поздравявам президента Плевнелиев за това, че за същия период, през който министър-председателя няма нито един верен ход, той просто нямаше грешни решения. Социалистите обаче обвиниха Росен Плевнелиев, че се опитва да създаде неуправляема ситуация за Румен Радев преди встъпването му в длъжност. Като продължение на политиката на президента след подаването на оставка от Борисов, той без основания в Конституцията създаде хаос, водейки безпринципни политически преговори и договорки.
опитвайки се да състави правителство въпреки парламента и въпреки резултатите от изборите. Отговорността на президента е огромна. Той задълбочи кризата, заедно с правителството на господин Борисов, и сега се опитва да създаде неуправляема ситуация преди встъпването на президента Радев в длъжност. Според лидера на АБВ и бивш президент Георги Първанов, Плевнелиев нарушава конституцията с отказа си да състави служебно правителство. Аз съм под пресното впечатление от изявлението на президента на републиката, господин Плевнелиев, който току-що, след един мандат на гафове, грешки, неудачни стъпки, на финала грубо наруши Конституцията на Република България. Президентът е задължен в случай на несъставяне на правителството, на несъставяне на кабинет, да свика да организира служебно правителство. Това изрично е записано в член 99, 7 алинея, без да съдържа този текст в себе си възможности, може или не може, императивно. И господин Плевнелиев би трябвало да знае, че, извинявайте за израза, това не е концерт по желание. Министрите от кабинета в оставка, които ще останат на постовете си поне до януари, обявиха, че решението на държавния глава е разумно. Приемам го като задължение, което трябва да изпълним, защото ние сме сериозни и отговорни хора и трябва да си изпълняваме задачите и да бъдем на пост, на позиция до тогава, до когато не бъдем сменени, до последния ден, който и да е той. Разбира се, се надяваме и новоизбрания президент господин Радев максимално бързо да сформира служебен кабинет, на който да предадем. Приемаме всичко на сериозно, защото поне аз лично два мандата съм бил сериозен човек и тук не става въпрос за нас, става въпрос за цялата държава. Независимо от акта на подаване на оставката, в Министерство на земеделието и храните работихме по работна програма, която беше планирана, която беше и обсъждана с земеделския бранш, и нищо изненадващо няма. Дори и днес Държавен фонд земеделие се правят последни сметки, за да извършим плащането по схемата за единно плащане на площ. Близо 600 милиона лева трябва да получи земеделски. Нито една от партиите в парламента обаче не заяви намерение да сезира Конституционния съд за решението на Росен Плевнелиев. Георги Първанов ще напусне председателския пост в АБВ. Президентът на България в периода 2002-2012 година ще се оттегли на предстоящия конгрес на партията през януари. Същевременно в Народното събрание беше внесен проект за райониране на страната при изцяло мажоритарен вот за депутати. Повече за събитията от днешния парламентарен ден ще научим от репортера ни Наделина Анева. Добър вечер! Добър вечер! Георги Първанов се оттегля от лидерството в АБВ. Новината беше съобщена днес в Народното събрание, но на практика това ще се случи на конгрес на формацията на 15 януари. Георги Първанов ще се оттегли от председателското място, но ще продължи да помага на партията, уточни той. Заедно с него крачка назад ще направят Румен Петков и Ивел Калфин, заместник-председателите в АБВ. Моята линия на поведение имаше известен успех, но е нужна на по-радикална линия, каза Първанов. Какво каза още, вижте в следващото видео. Според Георги Първанов, напускането на ръководните позиции не означава излизане от активната политика. На предстоящия конгрес ще бъдат избрани млади енергични хора, които да застанат начело на партията. Заместник-председателите Румен Петков и Ивайло Калфин ще отстъпят постовете си, но можело да останат в изпълнителното бюро, за да има приемственост. На този конгрес, съгласно устава, а основните документи трябва да се четат и да се знаят, може да бъде освободен председател. И това ще се случи. Оттам нататък аз не бих искал да се занимавам с оперативна работа. Но съм на разположение, аз ще продължа да бъда ангажиран с всичко това, което партия АБВ прави. Искам да заявя много категорично, че никой от нас няма намерение да се дистанцира от партия АБВ. Напротив, АБВ е кауза.
АБВ е решение на проблема в ляво и ние ще продължим с цялата си енергия да работим за тази кауза и за това решение. Ще трябва да задълбочим третата линия в политиката и да се борим срещу двуполюсния модел, обясни стратегията си за предсрочните избори Първанов. Според него, дали АБВ ще влезе в следващия парламент, зависи от кампанията, която ще водят. Една от идеите, от замисъла, част от замисъла на моето оттегляне е в това да дадем шанс на една по-радикална линия на партия АБВ. Аз съм друг типаж. Твърда, че във времето, в което работех, моето поведение, моята линия, така да се каже, имаше свой успех, но е дошло времето на едно по-радикално поведение, респективно по-радикални идеи. Първанов не обясни какви радикални идеи се кани да лансира АБВ, но намекна, че е нормално такива да има за социалната сфера, където БСП и Обединените патриоти печелят привърженици. Той потвърди отношението на формацията му към Москва. Според Първанов, европейската архитектура на сигурност е невъзможна против Русия или без Русия. И все пак, най-важният въпрос. След като се смени ръководството на АБВ и се радикализират посланията в социалната сфера, по-труден ли ще стане диалогът с БСП? Диалогът с БСП е много труден, не по вина на АБВ. Вие знаете как бяха прекратени преговорите през август месец по един начин, който мога да нарека отново подъл. И оттам нататък просто не виждам никакви възможности този диалог да се възстанови. БСП са единия полюс. Как ще се държите по време на предизборната кампания? Ще бъдем критични и към едните, и към другите. И разбира се, ако има сериозни идеи, няма априори да бъдем против тях. Ние сме поначало една цивилизована формация, така че ще търсим позитивното и при едните, и при другите. По най-важния въпрос за въвеждане на изцяло мажоритарно гласуване, днес депутатите получиха предложение от сценаристите на Слави как точно да бъде районирана страната. Предлага се да бъдат създадени 231 района в страната и 9 за чужбина. Това обаче се случва буквално в предпоследния работен ден на парламента за тази година и едва ли ще стигне времето на депутатите да пристъпят към по-радикална промяна на изборния кодекс. Според предложението, което днес беше представено пред журналистите в парламента, 49 от депутатите ще бъдат от София, което е почти всеки четвърти, и от 9 депутати, избрани от чужбина, 3 ще бъдат от Турция. Вижте още какво предложение направиха сценаристите. Сценаристът и член на инициативния комитет за референдума Тошко Йорданов представи картата на България при мажоритарен вод. Тя е с 231 района в страната и 9 в чужбина. От тях ще се избира по един мажоритарен депутат в 2 тура. 49 народни представители ще излъчат София и София област. Картата е приложение към внесения от Георги Кадиев законопроект за промени в избирателния кодекс. Тошко Йорданов призова депутатите да се вземат с въвеждането на мажоритарния вод, за да са готови измененията преди провеждането на предстоящите на пролет парламентарни избори. Депутатите могат да намерят време за приемането, защото след ваканцията са се на работа. Приемането на избирателен закон, който им е написан, и на районирането, което им е направено, дори с поправките има достатъчно време. Без да имат достатъчно време, за да го направят. Те промениха избирателния закон 2 дена преди последните избори, ако си спомните много добре. Така че ако искат, могат да работят денонощно. По сегашната система гласовете от чужбина се преразпределят по сложна методика в страната и не излъчват самостоятелни мандати. 3 ще са избирателните райони в Турция. Причината – по-голямата част от българите зад граница живеят именно в южната ни съседка. В чужбина беше взета като база за образуване на избирателни райони и избирателната активност в последните избори. Тъй като в чужбина сами знаете, че там като цяло никой няма не от последните 2 национални избора. Активността на българите в чужбина, съобразно тяхната активност по държави, беше направено районирането. Колко депутати ще бъдат излъчени от Турция и колко от САЩ? Колко депутати ще бъдат излъчени от Турция и колко от САЩ? Турция има 3 избирателни района. Районирането е направено от експертите на математическия факултет на Софийския университет. Това е един експеримент. В страните, в които има введена мажоритарна избирателна система, няма райони в чужбина. Идеята на мажоритарната система е изборите да бъдат произвеждани в съответната държава. Това първо. Второ, начинът, по който е предложено районирането в чужбина, поставя една неравнопоставеност в гласовете на отделните български граждани, съобразно страната, в която се намират. Три изборни района в Република Турция за мен лично са абсолютно неприемливи.
прекалени са. Няма как гражданите, които живеят там, да бъде поставен техния глас като тежест много по-напред и с много по-голяма тежест да бъде съотнасен с останалите гласове на български граждани в други държави и на тези, които са в страната. Те първо искаме да видим какво райониране е предложено. Ние имаме добри специалисти в Движението за права и свободи по тази тема, по изборната тема, така че нашите специалисти ще седнат, ще анализират каквото е предложено и оттам нататък ние ще се направим нашите оценки. Очевидно е, че регионалното представителство ще бъде силно нарушено. Няколко големи града ще концентрират в себе си представителство, което още повече ще засили тежките процеси в страната и няма да може да бъдат защитени интересите на тези хора, които живеят в такива региони, като Видинския, по-отдалечените райони. Защото в страните, където има такава система, има и втора камера, където всеки район е представен на паритетен принцип. Няма при нас компенсиращ елемент и това, ако се приеме, силно ще засили регионалните диспропорции. Не сме го гледали още това предложение. Надяваме се, че е направено добре, тъй като за по-слабо развитите райони, примерно за Северо-Запада, как точно е направено, не е без значение, тъй като там живеят доста по-малко хора и да бъдат добре представени е важно. И второто, което мога да кажа е, че за съжаление това, че групата около Бойко Борисов, които не искаха сега да има правителство, не искаха да се продължи мандата на това народно събрание, за да се приемат изборните промени. Очевидно смятат, че сега това няма да стане. Така че ще остане за 44-то народно събрание да се приемат промените, които сега и днеска са предложени, включително за тези едномандатни избирателни райони. Утре е последния работен ден на депутатите за тази година. Остана им съвсем малко работа, три точки и гласуване на няколко законопроекти, които днес бяха обсъдени. Дали ще има кворум, ще разберем утре, но така или иначе им предстои една дълга ваканция до началото на следващата година, когато ще трябва за буквално за две седмици да преценят кои са приоритетните закони за довършване. Наделина Анева от парламента, с всичко днешния политически ден, благодарим ти. Бившият правосъден министър Христо Иванов направи заявка, че ще участва в изборите с новата си партия Да, България. Намеренията си той обяви по време на първото и официално събрание. Сред присъстващите се оказа и редакторът на сайта Бивол и подсъдим за клевета в Франция Танас Чубанов. В неформалната обстановка на столичен клуб, бившият правосъден министър Христо Иванов представи инициативния комитет, който седи зад новата му партия Да, България. Сред присъстващите правят впечатление редица лица от протестна мрежа. Подкрепа за новия проект е изразил и съветника на вътрешния министър Румяна Бъчварова. Атанас Славов преди това беше в кабинета на Христо Иванов, докато той беше министър. По-рано той беше щатен чиновник в Министерството на правосъдието, но трябваше да напусне, след като се оказа, че е бил назначен в нарушение на закона. В инициативния комитет участва и адвокатът от кантората на Доковска Атанасов и съдружници Георги Атанасов. Тези юристи са защитавали знакови лица като Тодор Живков, Андрей Луканов, Александър Бошков, а сега и фармацевтичния бос Огнян Донев, който отговаря пред съда за укрити данъци в размер на близо 63 милиона лева. Ярко се открои присъствието на подсъдимия във Франция редактор на сайта Биво Атанас Чубанов. Странната палитра в инициативния комитет предизвика и въпроса кой стои зад новия проект и какви цели преследва. Как ще оборите слуховете, че зад вашия проект стоят олигарси, суросоиди, от бизнеса, от медиите изобщо? Как ще оборите тези слухове? Единственият начин, по който бихме могли да обориме тези теории, е това, което виждате. Тук са чинове от инициативния комитет. Ние се опитваме максимално прозрачно да покажем процеса, по който набираме средства и ги харчиме. Не знам какво друго би могла да направи една политическа организация, за да покаже кой стои зад нея. И разбира се, да отговаряме на вашите въпроси, когато такива възникват. Да не приемаме членове, които имат доход над 1500 лева месечно. Това е иронията на Кристиан. Така или иначе, ще правим последователно усилие в това отношение. Мисля, че добронамерените граждани, които наистина биха искали да знаят как стоят нещата, ще получат достатъчно доказателство, че никой от нас
никой стоящите тук хора няма да си заложи името да представлява нечи интерес като негов манекен. По-рано днес стана ясно още, че партията си търси и спонсори. Тя набира средства чрез дарителска сметка, чието титуляр е Христо Иванов. Той с подвижниците му приемат дарения от 10 лева до 10 хиляди. Учредителното събрание на партията ще е в началото на януари. Вие сте с новините на канал 3 в сряда вечер. Ето какво остава да ви покажем. Минималната заплата става 460 лева от януари и замръзва през следващите 3 години. Върховният съд окончателно оправда Христо Иванов по всички обвинения. Минималната работна заплата става 460 лева от 1 януари до година. Така се увеличава и минималната ставка за 1 час работа и от 2017 година ще бъде 2 лева и 77 стотинки. Новото увеличение на минималната работна заплата е с малко над 9 на 100 от размера и през тази година. Според плановете на правителството в оставка, тя трябва да остане замразена в размер на 460 лева за следващите 3 години. Очакванията на кабинета са по-голяма група хора, които работят, но не получават достатъчно да не попаднат в групата на работещите бедни. В момента размерът на линията на бедност за страната е 300 лева. От днес с друго постановление на правителството тя става 314 лева. За да се определи тази стойност, се правят ежегодни проучвания от Националния статистически институт на домакинския бюджет. Изследване на Европейската статистическа агенция Евростат посочва, че България и Румъния са сред водещите страни, в които над 40 на 100 от децата живеят в риск от бедност или социално изключване. Хиляди пациенти ще останат без лекарства по празниците. Причината е решение на Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса да не изплати нищо от дължимите суми към аптеките за периода 1-15 ноември. За възможните проблеми с осигуряването на медикаменти предупредиха от Българският фармацевтичен съюз. Дължимите суми към аптеките са в размер на близо 31 милиона лева. Те обаче ще бъдат преведени чак след 9 януари 2017 година. Големите фармацевтични вериги не възнамеряват да спрат отпускането на лекарства по здравна каса, но малките аптеки могат да го направят. Причината е, че дистрибуторите могат да спрат да зареждат онези аптеки, които не са в състояние да се разплащат с тях. До драмата се стигна след заплаха от съдебни дела от страна на болниците, които нямаше да получат нито лев за надлимитната си дейност до края на годината. А дефицитът на касата тази година е в размер на 50 милиона лева, което провокира Надзорният съвет да обмисли решение за прехвърляне за следващата година на плащания, както за лекарства, така и за болниците. Председателят на фармацевтичния съюз, професор Илко Гетов, припомни, че съгласно договорите на аптеките, те имат право да спрат отпускането на лекарства при неплащане на суми от Националната здравноосигурителна каса. Съдът окончателно оправда Христо Бисеров. Прокуратурата изправи бившия заместник-председател на ДПС пред съда по обвинение за неплатени данъци за близо 26 000 лева, нарушаване на валутния закон с недекларирани пред Сметната палата пари по сметки в Швейцария. И трите съдебни инстанции оправдаха подсъдимия политик. С решението си отнес Върховния касационен съд потвърждава напълно присъдата на Софийския апелативен съд. Христо Бисеров беше даден на съда за три престъпления. Неплатени данъци в особено големи размери, близо 19 000 лева, нарушаване на валутния закон с недекларирани сделки с валутни ценности и за това, че не е декларирал пред Сметната палата около 700 000 лева по сметки в Швейцария. Разследването срещу него започна през 2013 година. Тогава той напусна ДПС и председателското място в парламента. От тогава Бисеров не е коментирал случая. Сбогувахме се с доайена на българската политика и първи омбудсман на България Гиньо Ганев. Той почина на 88 годишна възраст в неделя. Поклонението се състоя в бившия партиен дом, на което имаше сравнително скромно присъствие на политическия елит. Гиньо Ганев ще остане в историята с прозвището «Човека парламент». На поклонението пред лените му останки бяха неговите близки, българският патриарх Неофит, четирима владици, между които и новоизбраният митрополит на Стара Загора Киприан, политици, общественици и колеги. Отива си една голяма епоха
в българския обществен и държавен живот. Заедно с това Гиньо Ганев беше изключително толерантен човек. За мен беше близък приятел. Разбира се, неговият живот беше увенчан от създаването на новата конституция, конституцията на свободна и демократична България, но Гиньо Ганев ще остане наша история като един великан в политиката и аристократ в живота. Пак аз ще го запомня с много мъдри негови виждания и най-вече за афоризмите, които уж на шега ги е писал, но са с дълбока мъдрост. Присъстващите казах още, че ще запомнят Гиньо Ганев и с брилянтното му чувство за хумор. Вдовец с две деца, говорещ перфектно руски, английски и френски и автор на книга с афоризми. Почивай в мир! А до края на централната ни емисия ще видите още. Европа засилва мерките за сигурност след атентата в Берлин. Повече патрули на коледните базари. Барак Обама забрани добива на газ и петрол в два океана. Германската полиция издирва 24-годишен тунизиец, заподозрян като извършител на терористичния акт в Берлин в понеделник. Негови документи са намерени в камиона убиец. Властите разчитат в кратки срокове да открият извършителя на атаката. Криминолози разследват над 500 различни улики, като продължават и разпитите на очевидци. Чужденци от няколко държави най-вероятно са сред загиналите в Берлин. Полицията все още се въздържа да съобщава имена, но според непотвърдена информация, при разпознаването на жертвите е станало ясно, че има един украинец, жена от Италия и гражданин на Израел. Продължава разследването на атентата, след като вчера основният заподозрян беше освободен изненадващо заради липса на улики. Исламска държава пое отговорността за нападението, но според експерти съобщението на терористичната организация не може да се смята за достоверно. Хиляди берлинчани и туристи се събраха на площада край коледния пазар, за да изразят съпричастност към жертвите, ранените и техните близки. Тъжна съм и не знам как да изрази моята тъга. Никой от жертвите не е мой приятел или роднина, но съм тъжна. Това е шок. Не се страхуваме. Ще продължим да ходим на коледни базари, да се возим на влакове и самолети. Трябва да се научим да живеем с тази заплаха. Никога няма да се страхуваме. Никога. В знак на почет към жертвите, знамената на институциите в Германия са спуснати. Символа на страната, Бранденбургската врата, беше осветена в националните цветове. А след атентата в Берлин, Европа засилва мерките за сигурност. Повече охрана ще бъдат коледните пазари във Франция, Италия, Австрия и Белгия. Навсякъде във Франция сигурността е видимо повишена. Френският министър на вътрешните работи Брюно Люрун отбеляза, че мерките на коледните пазари са били увеличени веднага след трагедията в Берлин. И в Австрия министърът на вътрешните работи Волфганг Соботка нареди на полицията да увеличи охраната навсякъде. Белгийските власти също съобщиха, че предприемат допълнителни мерки за сигурност около предстоящите празници. Подходите към коледните пазари са били проверени допълнително. Подстъпите са подсигурени с препятствия за превозни средства. На входовете на пешеходните зони са поставени чували с пясък и бетонни блокове, а организацията на движението предвижда часове, в които дори леки автомобили няма да бъдат допускани в районите на пазарите. Около коледните и новогодишните празници сме особено бдителни. Разговаряме с полицията постоянно. Мерките за сигурност винаги са засилени. Всяка година коледните пазари в Брюксел се посещават от 1,5 милиона души, много от които туристи. Нападението в Берлин нанесе поредния удар именно върху туризма в Европа. Белгийското правителство изчислява, че след атентата в Брюксел през март секторът е изгубил 1 милиард долара, а последвалите редица атентати на територията на Европа са влошили допълнително нещата. Притесняваме се от всички тези атентати, защото може да се случи навсякъде. Но идваме тук, виждаме, че има полиция и военни навсякъде, така че няма да престанем да посещаваме такива места. Във вторник берлинските коледни пазари останаха затворени в памет на жертвите на атентата. От днес те отново работят, но също с чувствително засилени мерки за сигурност.
Последният етап от процеса по евакуацията на Алепо се забави. Според активисти, заминаването на последните автобуси, които трябваше да откарат бунтовници и мирни граждани, е забавено с почти 24 часа. Сирийският център за наблюдение на правата на човека съобщи, че 60 автобуса чакат да напуснат бунтовническия анклав в източната част на Алепо, извеждайки около 3000 човека. Центърът заяви, че забавянето на автобусите в Алепо е причинено от възражения на правителството във връзка с времето за успоредната евакуация от Фуа и Кефрая, окупирани от бунтовниците. По данни на организацията, бойците бавят заминаването на автобуси от двете населени места. 8 автобуса пък са тръгнали оттам, но не са пристигнали в райони под контрола на правителството и съдбата им е неизвестна. Сирийският център за наблюдение твърди, че в източната част на Алепо има все по-големи страхове, че правителството може да предприеме действия за завземане на останалите райони с сила. Президентът на Съединените щати Барак Обама издаде забрана за отдаване на концесии за добив на газ и петрол в големи части от Северния ледовит и Атлантическия океан. Безпрецедентната мярка е предприета в сътрудничество с Канада. От Белия дом обясниха забраната с мотива, че има голям риск за уникалните екосистеми и не искат да се повтаря екокатастрофата с нефтения разлив в Мексиканския залив през 2010 година. В отговор на опасенията на администрацията, юристи коментираха, че наредбата връзвала ръцете на новоизбрания американски президент Доналд Тръмп, който се зарече да разчита повече на американски енергоресурси. Решението, което ще важи за периода 2017-2022 година, може да бъде преразгледано от новоизбрания президент, но самия процес рестарт на добива може да отнеме години и милиарди долари загуби. Нещо любопитно, животните от зоопарка в Сидни получиха коледни лакомства. Така и те се позабавляваха и хапнаха любимите си деликатеси. Замразени лакомства в формата на елхички и играчки получиха водните обитатели на зоопарка в Австралия. Във всяка една от тях беше поставена и риба, с които да се гостят морските лъвове. Наистина е много забавно. Те обичат леда, а вътре има и риба. Обичат и да си играят с тях, както може да видите. Бутат ги наоколо, а в крайна сметка си хапват. Всеки един от обитателите получи подранилия коледен подарък, макар че в Австралия няма и помен от сняг. Лемурите се насладиха на замръзени плодове, които обожават. Поиграха си и с шишарки, които специално им бяха осигурени за коледните празненства. Сурикатите пък се почерпиха с червейчета. Сега дойде ред да видим и какви бяха някои от темите, които избрахте да четете днес на сайта ни, канал3.bg. Борисов към министрите. На пост, докато ни сменят. Премиерът в оставка препоръча да бъдат спрени обществените поръчки, освен ако са неизбежни. Позицията на премиера е, че номинацията за началник на отбраната трябва да бъде избор на новия върховен главнокомандващ. Борисов призова министрите да останат на местата си и да работят така, както са го правили досега. Всеки карул, всеки часови стои, докато го сменят. Никакво отпускане. Може да е утре, може да е в други ден, може и на 20 януари. Когато ни сменят. До тогава всеки изпълнява ангажиментите си, каза още премиерът в оставка. Спецченгетата спипали 5 банди за контрабанда на горива. Шефът на главна дирекция борба с организираната престъпност Ивайло Спиридонов докладва пред депутати, че въпросните престъпни групи са разбити за времето от 2015 до 2016 година. Срещу тях има досъдебни производства. Спиридонов нито потвърди, нито отрече за проверки по сигнали срещу Веселин Марешки. На заседанието на анкетната комисия за горивата стана ясно, че нито една от институциите не е запозната с доклада на финансовото министерство, който обобщава, че контрабандата на горива достига сумата от 1,2 милиарда лева. Гюленистите стоят зад разстрела на руския посланик Андрей Каралов в Анкара. Това е официалната версия на турските власти. Турският външен министър Мевлют Чавушоглу е заявил пред американския си колега Джон Кери, че живеещият в Съединените щати проповедник Фетулах Гюлен е организирал показното убийство на посланика. Същевременно американските власти не се наемат да потвърдят и не знаят дали зад убийството на Каралов стоят привърженици на Гюлен, когато Анкара смята и за организатор на опита за военен преврат в Турция през юли. Всичко най-актуално продължавайте да следите на сайта ни канал3.bg. А сега да си припомним
още веднъж по-важното от днешния ден. Президентът отказа да назначи служебно правителство, кабинетът в оставка на власт до януари. Георги Първанов напуска лидерския пост в АБВ, но остава в политиката. Минималната заплата става 460 лева от януари и замръзва през следващите 3 години. Германската полиция издирва 24-годишен тунизиец за нападението в Берлин. Обама забрани добива на газ и петрол в два океана. Разделяме се, но не задълго, защото следващата ни емисия е след час. Сега ви оставям в добрите ръце на Антуанета Илиева и надявам се добрите спортни новини, които тя ще ви представи. От мен хубава вечер, дами и господа. Четвъртък облачността на места, главно над Южна България, ще се разкъсва. В сутрешните часове в отделни райони на Дунавската равнина видимостта ще е намалена. В Източна България ще духа до умерен североизточен вятър. Минималните температури в страната ще са между минус 7 и минус 2 градуса, а максималните между 1 и 6 градуса. Без валежи от сняг и през следващите дни. На бъдни вечер и Коледа очакваме и слънце, и облаци. Ще бъде сравнително тихо. Сутрешните температури ще останат под нулата, но максималните дневни бавно ще се покачват, като в понеделник ще достигат около 9 градуса.